Добро утро! Ало? Ало, Албена, имаш проблем. Изабели Луко викаш. Крайно неуместно, Вера. Не обичам захаросани истории. Някой ден семейството ти така ли искаш да научи за теб? Биха го оценили. Приемат нещата с чувство за хумор. Малко състрадание, Вера. Можеше да си ти. Аз съм добре заземена. Токовите удари ми действат ободряващо. Кой знае колко е стар този принтер? В този офис само Колев му е батко. Аз от кога говоря на Алекс за нов? Няма бюджет, бейби. Докторе, Това ли е пътник? ще живее ли? Съжалявам, но аз не съм лекар. Аз съм сестра. Трябват ни личните му данни. Бюрокрация? Знаете как е? Ами, ние не познавахме много добре колегата. Какъв сладур. Дано да не му е обгорял грамоотвода. Кажете ми двете му имена. Поне малкото. Защо не го запишете като секси парче? Защото сме бърза помощ, а не сайт за запознанства. Колеги, важно съобщение преди ефир. За заплатите ли? Не. Значи не е важно. Важно е. И новината е много лоша. Сигурен бях, че ще отхвърлиш материала ми за щангистските ни инфоманки. Късно с нощи или много рано тази сутрин тежка злополука е претърпял Георги Иванов. Гонзо? Какво му има? Excuse me, ама аз Георги Иванов няма да го жаля. Той си е развявал задника в космос, аз не съм. Момчета, какъв гонзо, какъв космос. Ако е претърпял злополука тук, значи става дума за Жоро. Сладура, който ни носи заплатите. Говорим за колегата Георги Иванов от отдел проучвания. Работи при нас от 5 години. И защо се занимаваме с него? Отдел проучвания? Аз се скъсвам от работа, а някакви хора от отдел проучвания тънат в неизвестност и сигурно взимат повече от мен. Георги Иванов е претърпял инцидент тук в офиса. Работил е на принтера. Машината се е развалила, дала е на късо. Токовия удар почти го е убил. В момента е в болница с опасност за живота. Амин. Друго има ли? Бени, на този принтер ли е станало? Не, Кети. Това е хладилника. От името на целия сутрешен блок пожелаваме бързо възстановяване на нашия скъп колега Георги Иванов. Това не беше ли кмета на Хасково там с той рекорда на Гинес? Гошо, моля те, не умирай. Трябва да се оправиш, Гошо. Да оставим Кети и Гошо да се оправят, а ние да видим какво ще бъде времето днес в страната. Умри, животно! Алекс, в офиса имаше нещастен случай. Сигурно си чул? Сигурно си чул за колегата от отдел проучвания? За
Засада! Алекс! Алекс! Ситуацията е сериозна. Слушай ли ме изобщо? Момчета, прикривайте ме! Да, слушам те. Какво казах? Нещо си проучвания. Георги Иванов от отдел проучвания е в болницата. Пиян пешеходец. Развален принтер. Ударил е принтер, докато пресича. На зелено ли е станало? Ударил го е ток от принтера. Ужас. Кога е станало това? Късно с нощи или рано тази сутрин. Какво е правил този принтер по това време навън? Няма никакъв принтер. Тоест има, но трябва да се купи нов. Няма парички. Оставете едни гумени ръкавици до стария. Момчета, влязох вътре. Вътре съм. Пацал, какво правиш? Избирам си холна гарнитура. Какво точно избра? И влязох тук и ето. Това. И ето тази секция. С многоцветно осветление. А на мен какво избра? Ето тази купа за салат. Искам я! Имаш я. Оп. Ето, поръчах. Отивам си с колата в сервиза и гледам монтьора. Една мацка, жестока. Направо заслужава да работи в мола. Аз в мола съм виждал такива, че и в сервис не заслужава да работят. В сервизите има много готини монтьори. Имам предвид, че много готино монтират частите. Обадих се в болницата. Георги е в кома. Бени Бейби, как очакваш да разберем за кого говориш? Георги. Кой? Първанов, Мамалев, Георги от секс-шопа? Колегата. Човекът със специфичното име... Дето принтерът. Принтер. Същият. Предлагам да му изпратим кошница с плодове и картичка с пожелание за бързо оздравяване. Сега сме пред заплата. Аз дадох на Миро пари на заем. Аз бих, но нямам излишни. Аз подкрепям Бени. Смятам, че е по-добре да занесем кошницата лично. Права си, Кети. Така ще покажем по-голяма съпричастност към семейството. Аз съм на вечеря. Аз имам среща. Аз си лягам, Радо. Нека аз! Някой? Добре, нека Кети да го направи. Имам странното усещане, че сте били близки с Георги. Или с семейството му. Горките хора. Какво преживяваш, малката? Бях в болницата. Ако си бременна, имам специално меню за подути крака. Не съм бременна. Здрава съм. Но Георги Иванов нали пострада? Космонавта? Стига, бе. Космонавт ли е? Олеле, сега целият космос страда. И е наш колега. Никой не тъжи тук за него, само аз. Колегата ли? Препечената филийка. Усмихни се, де. Лицето ти е подуто. Да, бледа си. Ти сигурна ли си, че не си бременна? Вчера, без да искам, ама наистина без да искам, разлях кафе върху принтера и сигурно се е развалил. И аз съм виновна, че Гошо сега е в болницата. Стига си игра с топките. Успокояват ме. И от какво си се напрегнал? От принтера. Можеше да е всеки. Можеше да се случи на мен. Едва ли. Ти не се задържаш в офиса след работно време. Защото е смъртоносно. Ето, доказано е. Ето, доказано е. Доказано е! Кое?
Проучване за вредното влияние на старата офис техника в работна среда. Накратко. Старата офис техника е опасна. Трябва ни нов принтер. Казах ти вече, бюджетен дефицит. Не знаем дали семейството на пострадалия няма да ни съди. Мъртъв съм. Не сме в Близкия изток. Ще вземаш условно. Направо ме убиха. Но те отмениха смъртното наказание през 98-ма. Разсеяме с твоето бърборене и врагът ме изненада в тил. Има много по-важни неща от една... Умрях заради теб! Напусни кабинета ми! Ти сериозно? Напусни веднага! Вън, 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 вън! Момчета, ей сега влизам обратно. Дайте кръв! Пичове, според вас в машината на смъртта дали има още живот? Кой ще се жертва? Аз не съм облечен подходящо. Не искам хората да ме запомнят в този вид. Нека бъда аз. Подобен край идеално ще допълни образа ми. Кой образ? На авантюрист и търсач на силни усещания. Може би трябва да пуснем нещо да се принтира. Или да го включим в контакта. Не го стигам. Бути малко. Оп, мъж! Добър ден. Това ли е офисът на сутрешен блок? Не. Това са покоите на Омар Шариф. Моля? Не ви разбрах. Да, за съжаление, това е офиса на сутрешен блок. Приятно ми е, Мария Калчева. Да си спестим любезностите. Какво искаш? Да ви благодаря. Нали не мислиш, че ще си сменя религията само защото сме си побъбрили? Не. Аз съм сестрата на Георги Иванов. А той е пряк потомък на Исус Христос. И го е видял в гората. Айде, докато съм още любезна. Айде. Вера! Защо буташ жената? Отпращам я любезно. Преди да ми е набутала в ръцете някоя измислена Библия. Аз исках само да благодаря за кошницата с плодове. О, вие сте сестрата на Георги Иванов. Събраха се. Добрата самарянка и Ботевградската дева. Мария Калчева, приятно ми е. Имате различна фамилия. Вие доведена сестра ли сте? Не. Омъжена съм. Аха. Да ви почерпя едно кафе. Днес предлагаме само светена вода. Алекс, искам да ме изслушаш. Имаме голям проблем. Заед съм. Докато ти стреляш по въображаеми врагове, в офиса ти падат истински жертви. О, Фалбена, пак драматизираш. Пацо! Представям ти поредния колега, пострадал от стария принтер. Здравейте, господин Хаджи. Албена, що си наела епилептик? Уволни го дисциплинарно и намери друго главно перо. Алекс, това е втория човек, пострадал от стария принтер. Трябва ни нов. Добре, остави ме намира вече с тия принтери. Хубаво, купи нов. Айде, само да е ефтин. Ефтин, разбрали?
Георги е чудесен брат, грижи се за баба. Не се притеснявайте, той ще се оправи. Но до тогава трябва да намеря кой да се погрижи за хамстера му. Хамстер! И аз имам хамстер, казва се... Чудесно! Значи знаете с какво се хранят. Малкият е за вратата долу, а големият е за апартамента. Благодаря ви. Ще ви помоля да напазарувате и за баба. Ще ви бъда много благодарна. А ако измиете и чиниите, ще бъде просто чудесно. Чудесни новини. Нещо за заплатите. Алекс се съгласи да купим нов принтер и някой трябва да отиде да го вземе от Люлин. Ми защо не е Миро, както обикновено? Миро го удари ток. Няма кой друг. Ами защо не Наско? Той познава Люлин най-добре. Продължавай да се противопоставиш на иерархията и да видим дали и тебе няма да те удари ток. Добре. Обаче искам да ми се плати допълнително. Аз нищо не печатам на този принтер. Аз пък печатам всичко, освен пари. Помните ли прощалната парти на Ирена? Аз нямам много спомени. Току-що преживях толков удар. Помни онези ужасни сладки. Да организираме такова парти за принтера, а? Този принтер сигурно е набор на Колев. Аз бих пинал 1. 2. 3. Хей! Смятаме да организираме прощална парти за принтера. Ще се включиш ли? Не е нужно да присъстваш. Може само да дадеш пари. Охо, пепеляшки! Мащиката ли те е подредила така? Имаме ли новини за колегата Георги Иванов? Нямаме такъв колега. Имаме. В болницата е. Сестра му беше тук по-рано. Личните драми не ме интересуват. Откакто Софи преспа с Дачо и Лоренцо не каза на баща си. Такива колеги нямаме. Моля те, пази ги. Те са за бабата. Принтера има доста биография. Беше повече развален, отколкото работещ. Гадно копале. И все пак, прощавам ти. Кога ще ядем? Колеги, за новия принтер. И за пиячката. Мезенцето! Аз съм само на течна диета. Иво, къде е принтера? От магазина ми казаха, че си отменила поръчката. Какво? И много ти благодаря. Крайните квартали са любимата ми дестинация. Бени. Имам чудесни новини. Техникът, дето в момента ми оправя конзолата, вече оправи принтера. Ти ли отмени поръчката? Като чисто нов е. Що да харчим излишни пари? Защото няколко колеги едва не умряха. Да не ти е свършил успокоителния чай? Тия дни си особено досадна. Хамстърчето ти е много добре. Праща ти поздрави. Като се оправиш, ще ги изведем заедно с Брус Уилис на разходка. Пък може някой път кафе, обяд, екскурзия до Ботевград. Кети Стоева. Знаеш ми името? Кети Стоева, като Джина. Твоето име го знае цяла България. И цял Ботевград. Сашко, дай ми този принтер, бе. Алекс, не Сашко. Сашко, искам този принтер. Не може. Той е мой. 100 лева. Не. 120. Не. 80. Не. Нужен е в редакцията.
На теб за какво ти е? За колекцията. Ай, какво е направил за теб? Отпечата първия ми сценарий за сутрешния блок преди години. Не, това е последната ми дума. 200 лева. Става. Следващите два ободряващо смешни епизода на Сутрешен блок можете да гледате следващия вторник от 20 часа само по TV7.